Тях да казвам нещо, но забравих. Днес пак ще бъде с тим обаче. И дано няма разочарования. Да започваме. Тези две кутии ще отваряме. А те? И така и тази седмица почваме да бляскаме, да лъщим и какво ли още не. Почти 4 часа сутринта е и крещя по съседите. Не, че не са свикнали да ме слушат. Вече кой знае какъв луд си мислят, че живее тук. Така, първо ще започнем с кутията на кробата. Също отново това е Shining Fates. Shining Fates, таковата сета, който беше печатан наново. Ето код картата за тази кутия. И да видим промо картите на Crobat. Така. Розовия Crobat V и Crobat V Max. Розов. Също. Имаме монета с розов Crobat. И голяма карта, която е същата като малката, обаче е голяма. И тези две кутии си мислех, че има по 8 пакетчета, обаче са само 7 нечетен брой. Няма по-разочароващо нещо от това. Но както и да е да отваряме и да видим какво ще ни донесат тези 14 пакетчета. А предишните, дето отварях, не бяха така. Но както да е, ето кода. Така. Четирите отпред. Не слагам по погрешка. 5 отпред. Ръждясал меч. И първата карта ни е за Рудудуду. Продължаваме нататък. А тук изглежда, че трябва така да ги въртя код картите. Ново, който видял. Не знам. Това от кое принтиране, новото, старото, че е по-различни от предишния път. Код картите. Все едно. Ще видим в другата кутия дали са същите. Иви и холографичен галарийски Уизинг. Следващото пакетче е това. И да видим код картата. Опа! Честито на печелившите. 4 са. Имаме тръвичка. Моторче. Ръждясал щит. Тропиус. Буизъл. Морпеко. Иви. Раулет. Шинкс, я, ето ни го първото шайни. Синисти. Готино. И накрая един обикновен вулканион. Пакетче номер 4.
фръц и търц. Имаме водна енергия, тлаки, уксио, ръждясъди меч, сном, яма, госифлюор, иви. Опа! Нищо не видяхме каква е рядката карта, но аз като гледам е нищо. Уху. Нали знаете, оня път като си мислите, че като не очаквате нищо хубаво, за да не се разочаровате, и накрая става толкова кофти работи, че накрая пак сте разочаровани. Нищо не очаквате, но пак сте разочаровани. За сега така върви това отваряне на пакетчета и други неща. Другите неща, примерно, са... Питвам се да измисля някакъв косплей да направя с моите интрота. Искате да видите косплей от мен и да ще ви дотят очите. Дори да не получа коментар с да и да не за косплей, за идеи за косплей, за някой от видеята, просто ще послушам вътрешния си глас. И ще... Квото ми дойде. Ето хавлията, слънчето, бухълчето, цветето, прадня, морпеко, имаме топчо и накрая... Обикновен тивъл. Последното пакетче от кробат кутията. И ето код картата. Да видим ще има ли магия в последното пакетче. Огнена енергия, Тропиус, Фодзел, Ротум, Морпеко, Иви, Раулет, Шинкс, Трапинч, Уизинг тука и... Това май е третото манафил, тая цялата кутия. Бре! Вярно, нищо не изкарахме от тук. От тази кутия. Нека да посъбера малко картите и продължаваме напред. С драга по от кутията, която се изцапа от пода. Ама нищо. След всяко голямо отваряне правя голямо почистване. Защото всичко става бомбок. Така. А! Тък му бях нагласил това. Така, техническа неизправност. Това е код картата за драга пултите. Който иска да я вземе в играта онлайн. И ето картата на драга пулт V. И драга пулт V Max. Които са също шайните. После гледаме монетата, която май не изглежда много като шайни драга пулт. Изглежда син, зеленикъв, един такъв никъв. И голямата карта, която е същата като малката. Само че е голяма. И няма да спра с това лав бе. И отново още 7 пакетчета тук.
Нека да започнем с любимеца на всички. Чаризард. Сега как ще е код картата? А, сега пък е така. Тъй като това видео е заснето в миналото, какво мислите за преработките на сино игрите? Обявиха ли още някакви работи? А ще ги играете ли? Първото пакетче, нищо. Какво мислите за легендите на Арциус? Почнахте ли да съкате Pokemon Unite? О, код картата. И как върви с вас? Как се чувствате? Наред ли всичко по мет и масло ли? Защото при мен не е. И както споменах, не е заради в момента на изкарването на добри карти. Но поне получих шайни от миналия път на един от любимците ми, на Гримснарл, което е нещо. В момента развивам инсомния. И това май е трети за рут, ама поне не е манав, защото това май го изкарахме поне. Не знам, 3-4 пъти може да скъсам някоя манав и имаме ток без жица. Това пак е ток, ама май няма жица. Един ръждясъл меч. А, Оксио тук. Морпеко. Какния. Чутъл. Спинрак. Уааа! Изкарахме второ шайни от тази кутия. Лели. Оранго. Вау! И отново професорката. Тъй като това видео е заснето в миналото, още играете ли си Pokemon Go в това далечно бъдеще, което гледате това видео? Щото, нали, тяха да прецакват играта пак и хората да трябва да излизат навън. Аз с тая пандемия всички свикнахме да си стоим вкъщи и дори осъзнахме, че вкъщи е по-хубаво, колко да си навън след вируси и вируси. Я, още едно шайни. И холографичен тивъл. Розов куб. Любимия ми цвят. Стигнахме до предпоследното пакетче. Да видим какви неща ще изкараме от последните две пакетчета. Ток без жица. Ръждясъл меч. Снежна боболечка. Круки. Спинрак. Шинкс. Хорси. Дреднал. И
Отново професорката, това трета или четвърта професорка е. Последното пакетче от тези две кутии. По-трудно се отваря. Много отворихме, в крайна сметка. И ето код картата за всички у дома. Навън вали дъжд. Не знам дали чувате. Но аз го чувам. Така тихо се сипе този дъжд и рами така приятно на хората, които спят в момента към 4 часа, мисля, че е. Не знам, изгубил съм представа за времето. Нищо не изкарахме, смисъл. Нямаше нужда да крещя от радост, защото не получихме нищо от последното пакетче. Но все пак благодаря, че гледахте и подкрепяте, продължавате да подкрепяте и ще подкрепяте този канал, защото ако не го правите, ще ви извикам полиция. Харесайте, че да помогнете на YouTube алгоритъма и да го видят повече хора. И така, там обичайните YouTube работи. А вижте последно двете монети. И до нови срещи. Ще ме гледате, когато ме гледате следващия път.